Хей! Здравейте! Здравейте, малки дечица! Здравейте и вие, пораснали деца! Днес реших да ви разкажа една приказка, която написах съвсем наскоро и която се радва на голям интерес. И ако вече сте я прочели, това е чудесно, със сигурност ще ви бъде интересно да я чуете от мен, а ако не сте я прочели, още по-добре, ще бъдете напълно изненадани. Приказката е свързана с зимата и по-точно с снежинките, и аз много ще бъда щастлива, ако тя ви намери в точно един такъв момент, когато навсякъде около вас цари бяла тишина, всичко е натрупано в пухкав сняг. И още по-добре, ако вали в момента или съвсем наскоро сте имали такова изживяване, да наблюдавате как снежинките падат и вие им се възхищавате, как ви се топят върху топлата кожа на лицето ви. Много обичам, когато вали сняг, да гледам нагоре и да позволявам на снежинките да се стапят по кожата ми. И тази история дойде в един такъв момент, когато си спомнях за тези мили спомени и вярвам, че ще ви бъде много интересна и полезна. Започвам да чета приказката, като си запасвам правото да променям някои неща, защото като един истински творец наистина ми е много трудно да повтарям едни и същи неща. Приятно слушане! Дарчето гледаше нагоре безбройните снежинки, които падаха и тихо преобразяваха всичко в бяла магия. Беше развълнувана, защото баба й каза, че тази нощ небето си отваряло се желанията на хората и те се сбъдвали. Тя искаше много неща. Оставаше малко време до полунощ и преговаряше на ум какво ще каже на небето. Изброяваше старателно всичко, което имаха другите, и искаше за себе си. Изведнъж се сепна. Очите й се ококориха. Тя видя една падаща снежинка да се превръща в малка снежна фея и да каца не къде да е, а точно на носа й. Дарчето се усмихна, а малката фея почна да кръжи около нея като подивяла. Момичето се изплаши и попита: „Хей, какво правиш? Нарушаваш ми спокойствието, ще ми развалиш магията." „А ти откъде знаеш, че ще я разваля? Може пък да я изправя", отговори самоуверено феята. Дарчета наблюдаваше любопитно и се опитваше да проумее чудото. Феята продължи: „Тия неща, дето ги искаш, са толкова много, че свят да ти се завие. Чудех се дали си готова да им платиш цената." „Каква цена? Баба каза, че днес мога да си пожелая всичко и то ще се сбъдне. А ти откъде знаеш какво точно искам?" „Всичко знам аз. Както и, че това, дето го искаш, не идва от сърцето ти и ще ти донесе само главоболя. Трябва да те спаси от собствените ти желания. Пратиха ме." „Кой те прати?" Не спираше да се удивява момичето. „Снежинките!" Подсмихна се феята закачливо и продължи: „Днес наистина се сбъдват желанията, но те трябва да идват от чистотата на твоето сърце, а не от прищевките на ума ти." „Говори по-просто", напрегна се Дарчето. „Ами просто е. Не искай за себе си това, което има другите, и ги прави тях щастливи. Те са щастливи точно защото са получили това, което истински са копнели в душите си. Ако получиш това, което те имат, ще изглеждаш привидно и временно щастлива, а ще платиш висока цена. Поискай това, което иска сърцето ти. За какво копнее душата ти?" „Но аз не знам за какво копне душата ми." „Ето, за това те спрях. Хайде, имаш достатъчно време. Мисли, какво наистина иска сърцето ти, Дара?" Дарчето така се изплаши да не обърка желанията си, че се напрегна и спря да мисли.
Откъде се взе тая фея да я развали магията? Или щеше наистина да я изправи? Загледа се в снежинките. Услуша се в тихото. Нямаше никой. Нищо не се чуваше. Феята седна на носа и зачака. Дарчето затвори очи. Не искаше изобщо да я вижда. Затиша дълбоко. Какво искам наистина? Питаше се наум тя. Мина цяла вечност. Разбра, че сърцето й не иска нищо от това, дето си беше наумила. Искаше друго. Другото повече прилягаше на нейната същност и беше по-радостно, по-свето и по-красиво. Усмихна се. Знам какво искам! Знам какво искам! Извика с радостен глас. Шшшш! Прикъсна я нежно феята. Само небето трябва да чуе желанията ти. Сега те са твоите истински желания. Време е да те оставям, но преди това искам да ти дам един мъничък подарък от снежинките. Феята й подаде едно мъничко кристално сърчице. Дарчето се зарадва и се опита да види света през него. То беше толкова чисто. Иха, много ме зарадва. Много мило. Много благодаря. Ще го пазя до края на живота си. Феята се усмихна и отговори. Радвам се, че ти хареса. Нека то ти напомня винаги да пазиш сърцето си чисто, особено като изречеш желанията си. Така ще си спокойна, че искаш най-доброто за теб. Чистото сърце ще ти донесе и всички други дарби и сили, с които ще можеш да живееш вълшебно. След тези думи, феята изчезна без да се сбогува. Те така правят всички феи. Пази сърцето си чисто. Следвай радостта. Чу свънливия глас Дарчето някъде дълбоко в себе си. Стана и топло, леко, а радостно. Точно сега беше момента да изрече желанията си на небето. Каза му всичко, дето идваше от сърцето й. Небето й се усмихна. Чуя! Снежинките затанцуваха в радостно очакване, точно каквото се зароди в душата на момичето. А то се прибра у дома. Тихото се зарадва на снежната диря, дето беше оставила сторената магия. Ама че хубава приказка, нали? Искрено се надявам, че докато я слушахте, на вас е точно такова. Едно бяло, красиво, зимно, за да можете да почувствате чистотата и красотата на снега около вас. И да помните, че наистина, когато си пожелавате нещо, най-важното е да пазите сърцето си чисто и да следвате това, което наистина ви носи радост. Защото, кажете ми, какъв е смисъла да си пожелавате неща, просто защото сте видели, че някой друг е щастлив с тях, а в същото време не ви носят истинска радост. Не карат сърцето ви да се усмихва от щастие. Вярвам, че тази приказка ви намира в точното време и следващия път, когато си пожелавате нещо на небето или на който иде, нека то извира от чистотата на вашето сърце. Благодаря ви, че ме изслушахте. Надявам се приказката да ви е вдъхновила. И ако ви харесват моите приказки, искам да ви напомня да се абонирате за моя канал, а също така може да ме последвате в социалните мрежи, които ще откриете в описанието на приказката. Благодаря ви, че пазите детето в себе си и слушате приказки. До скоро!